И здравейте, приятели! Аз съм Презак 126 и днес снимам на паркур Алмаз. Не искам да се впускам в толкова много... нали. Тук можете да се го видите това. Уау, това е доста красиво направено според мен. Левел първи. Окей. Така. Сега да се включа това и летенето. Да видим с спринт как ще го направя. Просто искам да пробвам. Да, ето с спринт. Значи това е такъв. Добре, ще го правя без спринт. Защото наистина става impossible. Така. Добре, това е гадно клонче. Ето тук. Вот така. Ама тук вече с спринт е... What? Защо ма изстреля? Я да пробвам тук без спринт. Да, то значи като... Буквално като се спуснеш, то ти дава, то направо те стрела. Така. Тъй. Нека изгасваме часа. Мислех, че не съм добър паркурист на телефон, но на компютър, не на телефона, не лаги. Вземам би и тъй по-лесно да го направя. Да, те ще ми е по-лесно, тъй че те ще го правя. Добре, това как се очаква да го направя? От тук може би... Не, тук ще се пробвам. Не става. Това въобще възможно ли е да се мине? А не, аз летях. Тук ще да изгасна между другото. Добре, какъв му е проблема на това? Успях. Знам къде трябва да скоча, там. Браво. И так му изгаснах. Добре, сега какво? Просто да се върна към... Просто да се върна пак тук и... На ниво 2? Да. Добре. Това е изи. Ако тук падна, просто не знам. Добре, тук всяко трябва да правя, тук отворям. Окъщата, какво се очаква да... Няма нищо. Добре. То паркур е около къщата. Че ще бъде вече гадно. Добре, да видим дали ще успя да го скоча. Браво на мене. Тук ще се опитам да стана много бавничък. Тук трябва да успя да го скоча. Не, не съм почнал да горя.
Така. Тук в къщата нещо не би да има да пропусна. Не, просто... Добре, защо не мога да... Аха. Бъгнал ми се беше нещо. Добре. Сега. Охо. Ще много добре. Аха. Така вече се изложих. Така вече се изложих. Да, ама на втория път минах. Тъй, че изчакам. Ако вали тук дъжд, ще е доста неприятно, защото пламъците им няма да изгаснат. Ами тук добре направено. Тук дървото някакъв да скочи, защото просто невъзможно. Нека видя от тук може да се фърля. Мога. Сега. Ще избера пак това, тази страна, надявам се да ми носи късмет. Да. Еми хора, тук само с един фейл. Общо взето добре. Тук това е стон дето. Ние крипъра къща тука. Крипъра къща. Сега. Това паркур ще го разделим на две части, със сигурно, защото е трудничък. Левел 3. Сега. Не съм паркурист, да си призная. Ама не трябва да се го казвам, защото... Опа, къде? Сега... Опа, за малко да щупя мапа. От тук изглежда по-далеч, честно казано. Ето, този паркур направо... Добре, значи да се опитам да го скоча от... Тук мисля, че е едно и също. Добре, ай поне да спра да горя, за да се направя. Не. По-трудно ще е. От тук трябва да се скочи това нещо. Сега. Сега пак въобще не ми скочи, защо те става? Много гадно. Много гаден паркур. Много гадно просто. Тук четвъртинка блокче да беше, ще да ми стигне. Май ето и няма да го мина просто. Той няма го мина. И да пробвам с спринт, ще го мина ли. О! What? То ме изстреля. Да се върнете. То буквално ме изстреля и нещо. What? Охо, с спринт е направо. Супер, ама пак паднах. Да, ама ти не беше спринта теч. Аз съм честен човек и ще се върна в началото. Добре. Трябва да се взема едно нещо просто.
казан ще се взема и на кофа с вода ще се взема. Те, на кофата с вода. Сега, и те с вода, с кофа, да? С кофа. И почвам да минавам по този начин. Ще се мъча още малко. По-точно вече няма това. Добре, аз съм вътре в казана с вода. Защо просто не изгасвам? Сега. Ти не знам просто. Добре, аз качвам със всичка сила. Това... Я просто и тъй даже ще се потапям във водата, че не мога да я видя. Тос нахалния огън. Да, то свърши вече. О! Скочих го! Да, ти си едно, че не сте го видели. Добре. Стига! Стига този нахалния огън, дори... Той е гадно, ма... След това, което преживях, просто... Това е нищо. Той е. Тук е ясно какво трябва да се направи. Да, ти са за копченца просто. И сега вече почвам да се мъча на той. Много яко. Явно трябва да го мина по този начин. Да, това го минах. Не зле малко храната се взема, но... Да, аз и сега ще трябва да спирам клипа, защото... Ще мини 15 минути. Ти вече беше. What? Тук е имало блокче. Да, той става. Така. Така, сега спрях да горя. Така, хора, тук ще се разделим. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Прасак 126. И бяхте моите зрители. Дай се Боже абонати. И чао!